Здравейте, скъпи приятели и почитатели на моят канал Извор на познанието. Добре дошли отново на всички абонати. Добре дошли и на новите посетители. Ако не сте се абонирали за моят канал, сега е моментът да го направите. Благодаря за положителните коментари и обратната връзка и за високата оценка. Да погледнем света на незримото и да видим темата днес. Карта си избери и какво ти предстои в близко бъдеще научи. Имаме възможност от 4 избора. Давам ви малко време да си помислите и да си изберете карта. Първа, втора, трета, четвърта. И нека видим какво ти предстои в близко бъдеще. Цъфтеж, нарастване, сбъдване на желанията. Получавате това, което искате. Знаете как да го постигнете. Трудолюбиви сте. И имате късмет. Вселената ви помага и сбъдвате вашите желания и мечти. Избралите втора карта. Какво ти предстои в близко бъдеще? Среща с партньор, сродна душа, човек, с който да прекарате, може би, остатъка от живота си, или ако не, поне един дълъг период от време. Хармонични отношения, щастие, любов. Избралите карта номер 3. Имате намерения, към които сте се устремили. Взимате важни решения за живота си. Не се отклонявате от пътя. И този ваш устрем напред ще ви помогне да постигнете целите си. Избралите карта номер 4. В близко бъдеще ще се освободите от тежести и проблеми, които имате. Съвсем скоро ще погледнете назад и с облегчение ще си кажете: браво, успях, загърбих и това. Предстои ви ново начало, нов етап от живота, по-добър и по-лек. Това беше за днес, скъпи мои приятели. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи!